Хей, здравейте! Играта приключи, 7 човека са познали верния отговор. Песента ни се казва "Виж това тяло". Един от тях ще си спечели този уникален свичер, който е с черен велур върху черно, страшна газария. Това са 7-те имена, след малко ще ги сложим в купата. Това са Стоил, Делян Стефанов, Борислав Павлов, Христо Радованов, Мил Ито, Станимир Николов и Мартин Ковачев. Това са имената. Слагаме ги. Джуркаме здраво. Ще помоля румънеца, който ни снима в момента, да изтегли печелившия. Абе, нотариус не трябваше ли да викаме? Алпи. И на вашето внимание Станимир Николов. За всеки случай ще дръпна още едно, за да видите, ето, че вижте, имена ги това има. са Мил Ито, това е Христо, това е Мартин, Има ги. Стоил, Така. Борислав, Делян. Станимир Николов ще го помоля да си изпрати данните, къде да му изпратим уникалния свичер на officemaimunka.smm.bg. Станимире, благодарим ти, роден си късмет. Ако случайно си се абонирал в последните 3 дни за нашия канал, нямаш право да участваш за втория свичер. Утре ще изтегляме печелившия от новите абонати.